На много училища в Европа, и не само в Европа, но и доколкото знам и в Америка, завършват много по-късно. И дълги години ние апелираме към Държавната агенция за българите в чужбина това награждаване да бъде направено в края на юли, не в средата, за да могат виновниците за това награждаване да дойдат, да си получат лично, да усетят тази награда, макар и символична, за съжаление, но е награда. Атмосферата би трябвало да ги впечатли и да ги възнагради за този труд, който те са положили. Но така или иначе нещо с датите не успяваме да се координираме както трябва. Поради тази причина много често учителите или бабите и дядовците, за които също е огромно преживяване да получат наградите на внуците си, но в крайна сметка децата би трябвало да ги получат. Това е единия конфликтен момент, значи датите на това награждаване. И втория, който тази година особено силно беше някакси, бих казала, като че ли режисиран, поне аз останах с такова впечатление и бях така някакси засегната, защото ние в училищата в чужбина рядко получаваме похвали за това, което вършиме. Учителите. Да не говорим за финансовото възнаграждение. Знаете, че повечето от нас работят съвсем доброволно, в свободното си време, като хоби и така нататък. Значи една добра дума за труда, който сме положили, е много за нас. Идваме от всички краища на света и очакваме именно, това е нашето представяне пред България, тези два конкурса. Рисунката и литературното съчинение. Ние няма по друг начин как да покажем какво сме постигнали през годината на България. Ние си правиме тестове, правим оценки и удостоверения, но конкурсът е този, по който ние показваме нашите най-добри постижения. И особено беше, лично на мен, пак подчертавам, но и в разговор с колегите беше подчертано, значи не е само на мене, не беше спомената нито една дума за ролята на учителите в подготовката и представянето на децата. Като че ли тези деца сами са започнали да рисуват и да пишат, сами участват в този конкурс и учителите и училищата нямат нищо общо с него. Беше обидно. Единствен вице-президента Марин спомена и поздрави учителите. Нито от агенцията, нито дори министър на културата спомена нещо. Винаги се е работила, аз съм работила там. Казвам, тази година беше просто подчертано. На учителите. Един пример. А не индивидуално мога да дам един пример. Колкото и банал, така някакси дребнав да изглежда, но той се вписва в цялата тази режисура. Предишни години децата, които които не присъстват, съответният учител, който получава наградата на детето, защото след като то не може да участва през лятото на награждаването, ние го правим това през есента, в началото на учебната година, тържествено събираме родители и деца, връчваме на тези деца тези награди. Тази година дори това не беше направено. Бяха пребрани в едни пликчета нещата, които са за децата, които отсъстват. И ще бъдат предадени. Тоест, присъствието на учителите беше... Искам да подчертая, че смисъла на тези конкурси и на награждаването е да се подчертае връзката на България с тези деца. Не с някой друг, не с родителите, които са в България така или иначе, не с бабите и дядовците, а децата да почувстват, че родината ги цени. Това беше идеята, с която започнахме тези конкурси. Единия преди 8 години, другия още повече. 12 че има грижа от страна на държавата към тези деца, че тя е държава майка, че никой няма да ги забрави, винаги ще бъде за тях. А тук става въпрос за една седмица по-късно преместване на цялото събитие. Не виждам особени проблеми от сега нататък, поне това да се съобрази. То не може да се съобрази с всички училища, които имаме. Знаете много добре вие, повече от всички други, че ние имаме училища на юг от екватора, които в момента са в разгара на учебната си година. Но училища в Западна Европа, които свършват просто една седмица по-късно, възможно е да се изчака и да не се прави това изобщо на някакъв проблем. Това е апелът на учителите. Ако някой от тези, от които зависи това, гледат това предаване, това е апелът, който впрочем вече беше отправен
към тези институции, към Агенцията за българите в чужбина, към Министерството на образованието, но още веднъж го правим чрез камерите на телевизия СКАТ. Ако има възможност, ако желанието е това наистина да е в името на децата, трябва да се съобразяват с възможностите на децата, на техните родители и учители. Мисля, че това се отнася и за кръглата маса, която проведоха. Винаги тези две събития се провеждат едно след друго. Каква е вашата оценка за кръглата маса? Тя по време беше след конференцията в парламента, но ми се иска на конференцията да обърнем повече внимание, за това първо за кръглата маса да поговорим. Първото нещо за кръглата маса, естествено, беше това, кога се провежда. Второто нещо е, че какво е същността на една кръгла маса? Значи, кръглата маса е символ. Кръглата маса е символ на равнопоставеност между администрация и между учители. В край на краищата ние говорим за хора, които са дошли от целия свят. Говорим за Китай, говорим за Австралия, говорим за Кувейт, говорим за почти всички страни на Европа, говорим за 5 училища в Щатите. Значи, това е единствената възможност на администрацията, на министър Вълчев, конкретно да се види с тези учители, които той няма как да види през останалата част на годината. И, за съжаление, повечето от учителите стояха около час и половина след началото на конференцията, на кръглата маса, навън, не бяха допуснати до самото събитие. Ние сме повечето били доста дълго време, повечето и от моите колеги, учителите в чужбина, разбираме какво значи връзки с обществеността и кое е по-важно и така нататък, но пак повтарям, това е единствената възможност. И на двете събития това не можа да се получи. Аз успях да запиша едно мнение на една от преподавателките в българското училище в Вашингтон, именно относно това, което се случи на кръглата маса. Пояснявам още веднъж на нашите зрители. Кръглите маси се провеждат от 2005 година. За пръв път тази година на първата кръгла маса въобще нямаше представител на МОН. На втората кръгла маса имаше представител на МОН, но той не беше на нивото, което се очакваше. Едва на тази кръгла маса се появи министър Вълчев, обаче успяха да го видят 30 камери и фотообектива и може би 5 или 6 учители. Моля ви, колеги, да пуснем мнението на госпожа Кристина Кронин от Вашингтон. Разбрахме, че голяма част от учителите не успяха да чуят приветственото слово на министъра днес. Вярно ли е? Да, вярно е. По-голямата част от нас бяха тук още в 10 без 20, в което време ни бяха раздадени необходимите подготвени папки и ни бе казано да чакаме, да се запишеме. След 45-50 минутно чакане, когато започнахме да питаме какво става, разбрахме, че срещата тече на последният етаж, но е определена много малка зала, в която нямат място за всички нас, тъй като не са знаели колко човека ще участват, което не е така, защото за всички 100 човека имаше папки. Те знаят кои са били на предишната кръгла маса. Мисля, че това е едно безкрайно неуважение от страна на министъра. Още на среща в парламента бе забелязано от всички неговата липса. Председателя на Народното събрание бе в залата и на нашите заседания в повече от 2 часа. Председателя на Комисията по образованието към Народното събрание бе там. Заместник ръководителя на тази група от народни представители беше там. Единствено министър на образованието бе изпратил своя заместник, въпреки че срещата, основната цел е образованието на български деца, които живеят в чужбина. И днес всички от цял свят сме дошли тук на място да се срещнем един вид в неговия дом в Министерството. Той не намери време да се срещне с всички нас, а само с камерите на представителите на медията и с една много малка група от нас. И аз смятам, че това е абсолютно без коментар.